Преди 5 години имах една идея. Исках да създам място, където хората да учат английски по различен начин. Без безкрайно зубрене, без скучни упражнения, чрез истории, герои и истински ситуации. Днес с радост мога да кажа, че English Motivator вече е официално тук. В момента платформата включва първите 5 епизода, които ще ви помогнат да използвате английски в реални ежедневни ситуации. Но това е само началото. През следващите месеци предстоят много нови епизоди, нови светове и нови приключения. Освен ежедневни ситуации, като пътуване, работа и общуване, ще създаваме и специални приключенски истории, чрез които ученето ще се превърне в истинско преживяване. Искам да благодаря на всички, които ме подкрепяха досега. За да отбележим старта, първите 25 души ще получат специален Founding Member абонамент с 50% отстъпка, която запазват за целия период на своето членство. Ако винаги сте искали по-интересен и мотивиращ начин да учите английски, сега е момента да станете част от това пътешествие. Добре дошли в English Motivator!